Това, което виждате, това е пожар. Пожар в много ранен стадий. Не се блъскай точно в мене! Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Това, което виждате пред мен, това е моята любима супер кола в играта. Точно така, това Porsche GT3 RS 991 ми е любимата кола в играта. Реално, любимото ми Porsche в реалния живот е GT3 RS, но не това. Говорим за 4-литровия двигател с ръчна скорост на кутия. Да, въпреки това, това е един уникален автомобил. Просто има твърде много технологии в него, за разлика от другото Porsche, което е 997 GT3 RS. И това е просто един свръх суров автомобил, в който нямаш нищо друго, освен един 4-литров, 6-цилиндров лосък, боксеров двигател отзад, който просто реве до 9000 оборота. Но това също е един уникален автомобил. Просто погледнете го, изглежда чудовищно. Просто тези джанти, като ги погледнете, тези едноболтови джанти, просто знаете, че това е един автомобил, който е готов да шляпа каквото и да е било на пистата. Та, точно това е тематиката на днешния билд. Днес ще направим пистов билд, точно така. Ще направим един невероятен пистов билд. И нека започнем. Всъщност, защо да не прегледаме първо боди китовете? Оу бой, имаме този GT3 кит, който реално превръща колата ни в RSR Porsche, което да изглежда яко, но искаме ли го честно казано? След малко със сигурност ще видим как изглежда и не е чак толкова скъп, струва 7000 долара. И между другото виждате един дискаунт от минус 40%, това е защото има Black Friday в играта. Точно така, има Black Friday и всичко е намалено. От коли до каквото и да е било. Понеже аз съм свръхбеден, откакто направихме всички тези билдове в играта, ще се възползвам от това намаление, за да направя колкото се може повече коли. Така че не се сърдете, ще има билд на всяка една кола. Знам, че много от вас искат да видят Mustang и спокойно ще има и Mustang. Но нека приоритизираме нещата, защото това е моята любима кола. Просто Porsche GT3 RS. Това е нещо, което се надявам някой ден. Живот и здраве, да притежавам в реалния живот. Сега толкова бъбрене, това е един капак, който е взет директно от RSR колата и ме кефи изключително много. Така че го слагаме. Това е пистола кола, не забравяйте. Да видим какво друго има. Имаме опции за канарди. О, имаме двойните канарди. Двойни остри работи, естествено ще ги сложим, просто няма как да не сложим двойните остри работи. Да видим какви сплитери има. Има интересни сплитери и то не е чак толкова ненормални сплитери. Окей, смисъл това нещо е просто... Погледнете го, смисъл то стърчен километър, но да кажем е това. Това е един нормален сплитер, който директно отида на моята кола. И още преди да сме пипали каквото и да е, искам да оправим стенса. Искам да снижим колата, не чак толкова, примерно е така. Защото, нека не забравим, това е състезателна кола. А състезателните коли, там не трябва да има никакво търкане и всякакви такива работи. Така че ще изнесем предните гуми съвсем малко, може би е така. О бой, това започва да изглежда много много добре от този ъгъл. Добре, да видим какви други работи имаме. Нямаме опции за огледала, нямаме опции за прагове, което е малко тъжно. Но имаме доста други работи, които ние може да променим. Не е на задницата, не е на тавана. Честно казано, очаквах малко повече опции за подобрения по самия автомобил. Но и това е добре. Нека видим какви ауспуси има. Това е нашия стандартен ауспух, който звучи достатъчно добре. Въпреки че тези неща звучат фантастично с един IPE екзауст. Но нека видим какво имаме в играта. Та имаме тези два успуха, изкривени нагоре. Това честно казано изглежда добре, според мен, защото има и този детайл на състезателна кола. Да видим какво друго има. Има тези, които са закривени надолу. Те са по-скоро мех. Оу бой! Това наистина са едни грамадни тръби. Това са едни наистина грамадни тръби. И естествено карбонов ауспух. Ето тези работи и от всички тези ауспуси. Честно казвам, се колебая между тези двата и това. А знаете ли какво? Да сложим ето тези. Точно така. Оу бой, само ги погледнете. Това са едни гигантски ауспуси. Не видим какви други работи има. Нямаме никакви опции за трънклидове, което е нормално. И по принцип, целта ми беше да превърна това в нещо като RSR кола. Въпреки че това е последната RSR кола,
която е с заден двигател. Сега новото Porsche RSR е с среден двигател. Просто ако имах парите да си купя един RSR, ще да го карам 24 часа денощието на Нюрбургринг или на СПА. Та сега да видим какви други работи има. Има тези гигантски пейки, които честно казано не изглеждат абсурдно, не на тази кола. Дори бих казал, че ето този APR спойлер изглежда що горе добре. Да рискувам ли да го сложа? Нека рискуваме, нека го сложа. Добре. Тази задница просто крещи състезателна кола. Също като предницата, просто погледнете колко много детайли има тук. И сега, искам да видя как ще изглежда тази кола с различен цвят джанти. Та, мислех си да променя джантите, но честно казано, не мисля, че има нужда. Просто съм фен на този дизайн на джанти. Просто това са едни уникални джанти. Има ги на GT3, има ги на GT3 RS, има ги и на Porsche GT4 Cayman. И тези джанти, не знам, просто са красиви и са функционални. Та, това съм мисля, че е едни от най-леките джанти в продукция. Ха, най-леките ли? Не. Сетих се за KyoNSEC 1-to-1 и новата Agera RS. Просто Те си правят джантите от карбон и мисля, че един цял слой карбон, който се нанася на някакво места. И просто тези джанти тежат буквално нищо. Да видим какво друго може да добавим. Може да добавим надписани гуми. Да, това ще добави малко детайл, но друго нещо, което искам да променя всъщност е цвета на самите джанти. Нека ги видим как изглеждат матове черни или не всъщност. Матовото черно е мех. Твърде мейнстрим. Нека видим нещо друго. Нещо друго като например глос. Глос покритието. Да, глос покритието е много по-добре. Оу бой. Това Porsche просто започна да изглежда уникално. Та сега искам да намеря някакъв изключително красавен детайл. Но между другото, преди да намерим някакъв изключително красавен дизайн, искам да променя number plate-а. Тук що забелязах, че може да си оставим номера празен, който не съм сигурен, че е легално и е малко странно изглеждащо, но искам да кръстя номера GT3 Vice. Е така. Nice. Имаме си един прекрасен номер, който все още няма да оцветявам. Ще оцветя номера след като си избера дизайн. Та нека видим какво има в... За малко да кажа Steam Workshop 5. Не Steam Workshop 5, в Workshop 5. Та, да видим какво имаме ето тук. Майко мила, току-що видях най-якия дизайн в историята на човечеството. Понеже нямам никакви софтове, нека просто да го разгледаме. Не съм сигурен дали искам това нещо на моята кола. Но самия дизайн е феноменален. Просто погледнете всичкия детайл. Та, това изглежда като една кола, която просто е трашвана и така на пистата 24/7. И това раздали. Окей, не изглежда точно като трашмана кола, по-скоро като занемарена кола. Въпреки че не знам кое точно ще изгние на това Porsche, тъй като огромна част от неговата карусерия е от композитни материали, така че включително и панелите. Не знам кое точно ще изгние, но изглежда феноменално. И има още някакво дизайна, просто тук е пълно със състезателни дизайни, от които просто не мога да си избера нито един. Този, например, той също изглежда толкова яко и с тази червена линия изглежда малко по-като новите Porsche-та. Да, това мисля, че е елемент от по-новите Porsche-та, но всички дизайни тук просто са уникални. Мамка му! Този дизайн на Мартин, просто не мога без него. Естествено ще го сложа на колата си, просто изглежда феноменално. Просто погледнете го с всичките аеропарчета на самата предница и всичко. Просто по него крещи състезателна кола. Сега, искам да излезем навън, да го чуем как звучи, да видим как се кара това фабрична форма. Да го оставим малко да покрещи на тези 9000 оборота. Нека излезем навън и да го чуем как звучи. Окей, едно последно нещо преди да излезем набързо и да чуем как звучи това невероятно Porsche. Та искам да променя самия цвят на number plate. Искам да избера нещо малко по-различно. Примерно, нека изберем това. Червено, красавно, суперско. О, бой!
Добре, вече сме навън с това невероятно чудовище. Просто толкова много искам GT3 RS. Просто нямате си над представа колко много искам такава кола. Особено, просто бих убил за предната генерация с ръчната скорост на кутия. Просто това са едни чудесни коли. Този RSR-ка пак Мартини обвивката. Мартини дизайна. Просто всичко по тази кола. Просто... Това е един невероятен автомобил. Но, между другото, някои от вас ме питаха защо подявалите ползвам Action Cam-а. Ползвам Action Cam-а точно заради този мини синематик, който обикаля около колата. Та сега, нека да отидем до този тунел и да чуем как звучи това чудовище. Та... Все още не сме направили никакви модификации и от фабриката това нещо просто звучи уникално. Ще е много яко, между другото, ако и за следващата Need for Speed мога да се здобия с... Легит кормило с педали и с всичко. Просто съм уморен от тези клавиатури и джойстици. Ех, просто не как трябва да бъде. Сега, млъквам. Оставям ви да се насладите на това невероятно Порше. Вау, аз съм ретард. Забравихме да прегледаме всички дифузиори. Та за целта, за да видим какви са дифузиорите, трябваше да върна въбрешния успух. И това, което виждате, това е пожар. Пожар в много ранен стадий. Просто погледнете този дифузиор и погледнете къде е успуха. Предвид колко огън и жупел хвърля това нещо, просто този дифузиор ще се стопи. Не мисля да слагам дифузиор на тази кола, не и все още, но искам да направя едно нещо. Преди всичко, искам да добавя малко текст на гумите и това за съжаление няма да го видите в първата част на клипа и ще добавя тези Idlers гуми отпред и отзад, защото малко по-рано отивах да тествам колата как звучи в фабричен вид и сега просто няма как да я върна в фабричен вид. Ще сложим гуми, ще сложим всичко и да видим как изглежда така. Оу, much better, просто погледнете тази кола, просто не мога. Просто това нещо изглежда уникално. Да видим всъщност как изглежда и с бодикит. Не мога да си купя бодикита, сериозно ли? Добре, направих малко малки промени в гаража и сега имаме достатъчно пари за да си купим бодикита и той е рестрикнат. Естествено, че ще е рестрикнат. Нека върнем всичко без колелата и да видим как изглежда колата с бодикит. За целта трябва да оправим стенса задължително. Също така да изкараме задните гуми малко по-встрани, примерно така. И предните смятам, че са добре по този начин. Та сега, да разгледаме тази кола. Holy moly, тя е огромна, просто... Тази задница, holy sh... Това нещо е адски широк, какво подявате става тук? Това е... Една истинска състезателна кола. Май е прекалено състезателна. Добре, ще върна всичко в стария му вид. Ха! Ти да видиш GT3 RS срещу GT3 RS, ох майко, този старт изобщо. Колкото можеш да се оплеска, се оплеска. Просто стана мазалоч този старт. Да, чао, чао GT3 RS, това е предполагам стокова кола, що минах така покрай нея. Просто изпреварих се едно изпряла. Дори с този фалшив старт, просто наказвам с това Порше. Просто нямам милост, гледайте къде го оставих. И това са колко 29 секунди Drag Race. Holy moly. О, боже. С правилен старт, аз съм сигурен, че това нещо може да изкара поне 27 секунди. Дами и господа, тук що спрях на това състезание. То е достатъчно трудно, за да ме откаже просто от играта. Да, това е някакъв Circuit Race и е част от състезанията на Еди. Просто не знам какъв случва тук. Това е 10-то състезание и...
се очаква да бъде много трудно. Да ще видим на какво е способно нашето Porsche, което между другото се управлява невероятно, има достатъчно мощност. Да се надявам да е предостатъчно, за да бием тези приятели ето тук от компанията на Еди. Или всъщност аз не знам дали са от компанията на Еди. Другото е част от сторилайна, което не искам да спойлвам. Не искам да ви спойлвам самия сторилайн, така че оу бой. Те са адски бързи, ако става тук. Това дявол просто ме изпреваря и там на завоя. Просто толкова агресивно го взе това завой. Просто нямах шанс. Но обичаме да дрифтим все пак. Макар и леко. Но просто няма как. Това всички коли в тази игра дрифтят. Дори колите с предно. Да, предстои да видите как кола с предно дрифти. С това ще направим някакво голфа. Ще направим какво ли още не. Ще направим едно голфче. Ще направим още хиляда неща. Мамка, това не трябва да се случва. Това наистина не трябва да се случва. Това беше много, много лошо. Но ще направим някакво. Ще направим някои коли с предно, за да ви покажа как дрифтят те. Просто е нереално. Но понеже това е по-скоро arcade game, Need for Speed не е някакъв професионален състезателен симулатор, така че е нормално да очакваме подобни неща. Например, дрифтове с предно и дрифтове на Porsche с заден двигател и сумата Aero. Но, хей, това е Need for Speed и ние го обичаме. Не, не се блъскай точно в мене! Подявалите! Сега някой ме изпревари, нали? Да... Вентуре цик, как се казваш? И ела тук ме изпревари по много, много подмолен начин. Бягай там! Бягай! Майко мил, аз го убих! Аз го убих! Бронята ми едва се крепи. Холи моли, това беше презавиване. Директно в мантинелата. Това е много лошо състезание и... Се очудвам как си още съм на първо място. Но, ей, на първо място съм и скоро време бронята не може да излети. Така че ще ги забавя допълнително. Особено ако не спра да се блъскам. Наистина може не само бронята да излети, ами нещо друго. Например, тая гигантска пейка на багажника ми. Завоя много външно и малко го притиснах. Така че, бай-бай, приятел. На първо място съм все още. Това е третата обиколка, нали? Не, тук не трябва да купя нищо. Защо взех завоя толкова външно? Това е много, много лошо състезание. Поне за мен към момента. Не, няма да ме изпревариш. Абсурд. Добре, на първо място съм. Това е моята игра. Просто предчувствам го. След и това завой. Трики завоят тук. За това кръгово. Просто трябва да дам да фул енчелада, за да му дам даже и малко екстра енчелада, а именно интро. Интро, не интро, нитро. И да, това е първо място. Първо място, изи. Изи, $12,000, нов персонал бест. Да, за първи път минавам състезанието. Просто погледнете тази броня, тя едва се крепи. Holy moly. Да, дами и господа, това ще бъде всичко за днешния епизод. И това невероятно Porsche. Надявам се епизодът да ви е харесал, ако е така, знаете какво направите, отредете един лайк, също така ми кажете коя е вашата любима кола долу в коментарите и с вас. С вас ще се видим в следващия епизод. Чао!